Твърде бесен. Айде бе, намерихте ли го? Как бе? Имането на Лизимах. На Лизимах. Ръчичка да подам. Така изключи. Да не стане лимита. Да не свърши. Има ли дълга батерия тази? Не мога да ти кажа, не знам. Не си е пробвал ли до сега? Тъкмо, и винаги има първи път. Айде, сваляйте нещата. Айде, седалки, медалки. За пръв път. Кое е този номер тук? Къде сега? Винаги има първи път да човек. За време ли е сега? От момента. Няма, аз ще изчакам. Времето само като се закачени и като тръгнете. Сега в момента времето ви не върви. Да. Айде, успех, всичко добро. Следващото. Сега, тук всеки качва. Двата маршрута или по един маршрут? Само да подем дето. Може успоредно. Но успоредно нещо време се седява на дъли, спомням да снимате долу. Той защото никой не го е правил. По-ниско е качването. По-ниско сте. Няма да стигнеш чак догоре, до нивото. До нивото на първия парцал. Аз. Не, аз искам първо да го видя, да. Той ли е по-разбиращия? Той катерач. Ти зато и си го взел. Вие сте в симбиоза, да, в симбиоза сте. Кой е за не? Другия катерене. Как е един, то си универсален, той е носир. Универсален бой. Да, има една така работа в интерес на истината. Сега, че като катераш не може да сложи седалка. Това е друга тема сега. Ви пък и... сега, вземете. Аз нарочно няма да го снимам докато слага седалката, защото вие ще го използвате за компромат. Ама после трябва много внимателно да снимам, защото докато се настроиш и той ще ти... Така ли? Сега ще видиш. Трябва много бързо. Да не е като Здравко преди малко, който изкара само на ръце догоре. Гати човек. Може, ако искаш, пробвай. Тя една... Марди, една пробвала, ма не знаеш какво станало. Ми забременяла. Тя да знае момичето за какво става. На скали я правим, сигурно я. И във въздуха на въжета ли я правим, бе? Трябва да се питат родниниче. Да, по-голяма тръпка. Да, по-голяма тръпка, да. Той е от стар алпинистки род. Алпинист, не катерач. Аз мога да през време се обличам да го взема. Ти служи поне седалката, това. Какво имаш отзад? Да не ти попречи това, което ти е отзад? Водичката. Слушай, тя ти тежи, бе, човек. После пак ще я сложиш. Свали я, бе. Дай, ти я взема, ако искаш. Горе-долу. Може да е 100 грама. 100 грама може да е, що да ти тежи. Къде ви са раниците на вас? Там, слагам. Не, къде е тя? Не знам. Тук има една, ама може да не е тя, не знам. Може да не е тя. Ако не ма върнаш. Да. Задължително, защото си наръбите задниците. Айде, Марди. Чакай само да ми дойде човека. Къде си можеш да стартираш? 25 мисля, че. Да, 45. Къде ли трябва да искаш терата? Ако иска да помогне, може да държи въжето долу между другото. Да, между другото, знаеш какво, Марек? Тия пещери отворени. Химикала в тебе ли? Да. Дай една 10 химикала. Прецени си коя ти е по-добра. Виж, междинни варианти има. По-скоро се загорне според. Ти свъркаш? Давай, кой ти е удобен. Ма сте с гладките обувки. Не му червеното въже. Долу, по-ничко. И опаня го. Сърце. Сърце надолу, айде. Добре, давам старт. Той с ръка е махни от въжето. Не силно, просто да... Кой надолу въже? Айде, брат. С ръка не на въжето, бе. На самохвата хване ръката. Така, сега това е. Аз иначе никой не съм се качал, ама давам акъл. Ама е хубаво. То беше, ако беше с гледането, кучето касапен ще да бъде. Влез отдолу. Той са помпа като с крак. Той е кораф и не си ходи.